И здравейте хора, аз съм Сайти. Това е Clash of Clans, първото тестово видео, ако се получи. Предзата ще се казва Rush. Не, по-скоро предзата ще се казва Нека се ръшнем. Преди малко си дигнах кинга, но се прецака видеото. Тук вижте, преди малко даже направих нов клан. Ако съберем 50 лайка, ще направя второ такова видео. И ви чакам да влезете. Както гледате, нямаме никакъв дар, защото преди малко се пуснах на кинга, както казах. Не. Елексирът е малко. Но какво става? Само парите са много. Но може би сега ще ги уберем. Това е фарма, така да знаете, не съм много по... Но сега няма да уберем никакъв голд. Не знаем къде са всички мини, там бяха всички мини, но това е фейл атака. Но какво става сега? Тук искаме да убием тази Уискор, като гледам и този е многодушно в някои обстоятелства. Насочвам ги сега към голда. Слагам един хилинг спел. Горе-долу добре се получи рида. Никак не е добре всъщност. Не взехме хубави ресурси. Отказваме се сега. Както гледате, сега събираме за Валкирии. Стените ни, както гледате, са нови. И сега наредам това какво ще е, но сега ще дигнем това да стане на 8 ниво. Ще го дигам докато не се изравни с тези. Една деветка, една десетка. Тези са много добре да махнати. Това къде са махнати. Буснал съм всичко, защото има евент. Прави с така хубавата армия. Не, сега не мога да откром скинга, защото се прави. Сега ще първо да изчистим, но това ще бъде първото тестово видео. И чао!